Здравейте! Новата ни тема, без клипчета и без снимки, ще бъде бедна, затова реших да направя клип на разсъдите и пособията, които ползвам. Ето, най-напред ви показвам едно дървено трупче, което съм изрязал и с негова помощ, успявам да натъпча добре субстрата в тази формичка. Изключително добра работа ми върши, преди това го правех с пръсти. Хубаво човек да има всякакви пособия. Ето тук имам мерителна каничка, в която разтварям торовете и шишче, с което разроквам почвата на разсъдите. По-насам имам голям пулверизатор, шише, на което съм сложил част от химикалка за по-финно поливане. И тук имам един мъничък пулверизатор, с който съвсем в началните етапи, след втори-трети същински лист, когато не е необходимо много листно да пръскам доматите, пулверизирам с това. Онзи ден го направих с 2 грама на литър Тор Кристалон зелен специален 318. Това до него тук долу е кантарче, на което слагам чашката с разсъда, премервам и преценявам колко да сипя вода. Обикновено милилитрите и грамовете си съответстват, когато става въпрос за вода. Тук най-напред ще ви покажа част от разсъд, който е засят на 23 януари. Оставих тези 4 растения, за да видя, да експериментирам. Това е най-голямата ми радост. В този малък обем субстрат, колко време могат да престоят, като поливките ги извършвам с 1% разтвор на кристален тор. Ето ги вижте добре. За сега се развиват много хубаво. Вече са с зачатък и на втори лист, същински. Ще експериментирам. Сега салатите. Това е салата кампания. Ето общ план на 50 растения, всъщност 48 са. Семената взех от Флориан, хоби малки опаковки. Всичките поникнаха до едно. Разсъдът се развива, според мен, блестящо. Ето вижте, на 5-6 лист. След 10 на дни, до 2 седмици, ще влязат в градината. За сега салатата се развива чудесно. Насам имаме салата Айсберг от фирма Тинастас. Ето какво представлява и тя се развива чудесно. Съвсем е различна от салата кампания. Тук имаме салата Great Lakes 118 на Ивесто. Половината. Другата част е същата салата, която показах преди малко на Тинастас Айсберг. Тук насам в тази формичка вчера засях манголт, който след няколко дни ще поникне. Стане готов разсъд и той ще отиде, може би част от него в оранжерията и в градината. Тук имам останал разсъд, който не се побра във формите и от кампания, и от айсберг. А пък това е една салата ноазет, от която си късам листенца и сия. Така, продължаваме насам. Това са 2 сорта домати, засяти на 23, всъщност на 6 януари. Белите чашки са сорт Афен, а в жълтите сорт Финал. Вижте ги как се развиват. Както писах, в тази форма ги поставям шахматно, за да могат да имат повече обем и светлина. Ето ги. Тези тук отпред са също Финал. Вижте каква голяма разлика има. Ето този Финал, ето този. Тези, понеже бяха по 2 в чашка, и ги пикирах, когато още нямаха и зачатък на първи същински лист, и затова се забави доста развитието им, но все пак се прихванаха. Сега отсам виждате разсъд. Това е ръгби, който съм засял на
23 декември. Тук отпред отново имаме в жълтите чашки финал, белите чашки афен. Целта на този експеримент е да засадя в 3 различни дати и след това да преценя коя дата да използвам за засяване, защото като че ли 6 януари е твърде ранна дата. Тук са малки домати, пак белите чашки са афен, а жълтите са финал. Те всъщност са засадени, засяти на 1 февруари. Това е третата дата от експеримента. Така. Сега отиваме насам да ви покажа една грешка. Вижте сравнение с другите салати. Тези какво представляват. Това е салата Great Lakes на сортови семена. Изключително добре тръгна, добре се разви. Беше в гъст разсъд, но в последствие нещата не тръгнаха, започна да се мъчи, да жълтее и всъщност вчера я присъдих в тези формички и надявам се до няколко дни да се оправи. Повече няма да си правя експерименти с гъст разсъд. Мен не ми е необходим кой знае колко, така че имам си достатъчно форми, които мога да използвам и за салати, и за домати, и за пипер. Всъщност имам над 220-230 салати, които ще засадя в градината след известно време на етапи. Възможно е част от тях да ги пренеса на другия балкон, той е северо-западен и там температурата е по-ниска и ще задържа развитието им, защото 220 салати за 2-3 семейства са твърде много, така че поетапно ще ги засаждам в градината, като, както казах, на част от тях ще им стопирам развитието, ще им го понамаля малко, да не бърза толкова. Така, това е от мен. Това, което не ви показах, сега ще се опитам да ви го покажа, е една форма, която на която са салатите. Ето виждате, тук има подложки, с гледчички съм го направил, това отгоре е фазер и цялото това нещо. Ето го тук, в него слагам чашките и съм супер доволен. И за пипер става, и за късен домат, и за салати, и за каквото ви душа иска. Но като че ли тези от фибран са много по-лесни за направа и за това няма да се занимавам повече с дървени. Тук се пробива с средло, след това се минава с сени, които оформят отворите и за много кратко време имаш табла, която е сравнително здрава, лека и може да върши чудесна работа. Така, ето отново доматите. Днес сме с такива разсъди. Ето салатата кампания. Много съм доволен. Много добре се развива, не се издължава. Чудесно е. Ето и тази салата. Така, това е от мен. Малко изглед от люлин и към Витоша. Това беше от мен. Всичко добро ви желая и успешно отглеждане на разсъдите. Чао!